толкова студено тук и мрачно. По това дърво Виж, ще направя магията на топлината. А бъди лангали, топлино, колкото повече отиваме към баба, толкова повече се осветлява къщата. Явно тя го е направила да е само ден при нея, защото магиите нали знаеш. О, да. Не трябва да го газваме, защото баба ще ни чуе. Не трябва да бъдем много тихи, защото за нея трябва да бъде изненада. Може да я събира билки. Уау, колко голяма градина. Ама нещата са ми станали. Брат ми! Бабо! Майка, колко хубава чорба. Бабо! Какво, внучето ми? Бабо! Брат ми го отвлякоха. Кой? Селото на върхолаците ми. Да, бабо! Брат ми! Те са най-големите врагове. Тайно, ще го открием. Знам къде е правят с селото. него, бабо? Ако го загубят в горище. Не знам. Не. Те искат да... О, бабо. Бабо. То оставя ето тази книга. И ето тези пръчки ми дати. Едната е много, едната е много. Това изглежда като тези Тази са. книга е на дядо ти. Знам, той нали ме подари. Отивам да оставя тези неща там някъде. Да ти дам карта. И моля ти се, дори вземи някаква книга, за да оправим да брат ми. Но то няма такава книга. Бабо, да си всичките книги, които имаш. Добре. Или аз ще дойда с теб, ще дойда с теб. Бабо. Бабо, не искам да загубя брат си. Какво ще правим? Бабо. Бабо, може ли да пробва и аз как намеря? Бабо, тази книга как изглежда? Няма писано. Бабо, моля те, помогни ми. Моля те, искам да открия брат си. Моля те, искам да открия брат си. Що дали ще смем да се боря с тях? Или си нямаше вече сили? Ето и тези книги намерих. Вземи тези всичките книги. Вземи и карта. Нямам карта, имам само тези книги. Аз ще те. Всички магии, които ми трябват тук ли са? А за здравето магии няма ли? Там има. Какво правите? Изтирах толкова много през тази вечер, докато пътувах на здрави. На този джойстик показва картата. Добре, баба, благодаря. Тръгвай. Може да дойдеш с мен, баба, не знам какво ще ми направят. Аз съм безсилна, ти си много могъща, баба. Когато те отвличат, кажи следните думи. Аз съм силна и здрава и такава ще си остана. Добре, баба. Но, баба, много ме страх, не мога да ида сама. Аз ще съм с теб. Винаги. Какво искаш да кажеш това? Тази книга застоява много силни сили. Затова ти я дам. Добре, баба. Тръгвай. Какво се роби?